Кметът на Стара Загора Живко Тодоров прие с вълнение и благодарност и момичетата от баскетболен клуб Бероя, както и техните треньори след спечелената първа в историята на клуба Купа на България. Старозагорският отбор завоюва заслужено ценния трофей, след като надигра тима на Монтана 2003 с 60-45. Заслужено баскетболният клуб на Бероя спечели купата. Това не е първият им успех. Знаете, че спечелиха Адриатическа лига, нещо, което също е уникално за Стара Загора. Така че поздравявам ги и специално искам да поздравя и спонсора на отбора, Иван Ангелов, който направи всичко това възможно и направи така, че да се възроди женския баскетбол в града ни. Благодаря на всички. Искам да благодаря и на общината в името на кмета, че предоставя перфектни условия за баскетбол в града, много спортен град. Знам, че се строи, нали, има проект за много функционална зала нова, което е чудесно. Надявам се това да не е последна купа за града. Сигурно се надявам, че децата, които идват от школата, ще помогнат да продължават успехите за града, за женския баскетбол, както и ние все още имаме недовършена работа. Края на сезона наближава. Живко Тодоров връчи почетни плакети и грамоти на треньора Татяна Гатева и на спонсора на баскетболния клуб Иван Ангелов. Грамоти и цветя получи всяка една от състезателките на успешния старозагорски отбор.